Kadeve butulodeve kapujrova ime kadikeli tume tumare dade ma bistre pechove tumare dade Vidusha posastive tumege oidicha Kadeve butulodeve kapujrova ime kadikeli tume tumare dade Mavi serpečove tumare dajo ja I duša posastipe tumege pojdiča И така, поздравам пак случаи за роженика, за неговото прекрасно семейство, за неговите дъщери, за неговите внуци. Специално. Дълги години работиме нашите деца да отгледаме всички за тях живееме тяхното бъдеще да изградиме дълги години работиме нашите деца да отгледаме всички за тях живееме тяхното бъдеще да изградиме децата пораснаха останяваме дай ми Боже здравети децата си да гледаме големи шоки да направиме децата пораснаха
работиме нашите деца да отгледаме, всички за тях живееме, тяхното бъдеще да изградиме. Дълги години работиме, нашите деца да отгледаме, всички за тях живееме, тяхното бъдеще да изградиме. Очаве варилеме пурава, геробате ни бе наши ирина, дева, дева сосите, вечавете варяра, легеки алате кера. Очаве варилеме пурава, Никой не зна у живото да поклинем любото, да полюбав и топлину као отец сину. Таква любов и топлину као отец сину. За теб бих живота и най-горе издържал, борил се, но тебе имам. За мой брат, за моя сина, да те само срещам брати, сърце чути, за мое дати. За теб бих живота и най-горе издържал, борил се, но тебе имам. За мой брат, за моя сина, да те само срещам брати, сърце чути, за мое дати. За теб бих живота и най-горе издържал, борил се, но тебе имам. За мой брат, за моя сина, да те само срещам брати, сърце чути, своje дати. За теб бих живота и най-горе издържал, борил се, но ме имам. За мой брат, за моя сина, да те само срещам брати, сърце чути, своje дати. Добре дошли и от мен, да сте ми живи и здрави всички, да илядите със семействата си. Ще направя
За всички гости специално, за дядо ми, нека да бъде жив и здрав. Ти си смисъла на това, което аз правя. Така, всички гости нека да се вземат местата.
Я славя, маестро! На здраве на всички! Kaldım yana vermedim hayattan sevdim yarım verme bu kino bazen olur yarım. Kendinden kaçan yarim gizli uçar. Nerede bende aile? Искам от моето семейство и от всички роднини и гости, които са уважили твоя юбилей, да ти пожелая да бъдеш все така добър и трудолюбив човек, който не е спирал да работи и до сега и който има няколко професии. Мисля, че всички знаете, че Чичо може и ремонтираше някога коли. Преди това и по принцип беше добър заварчик. Така. А всички знаеме той с какво е най-известен. И не е известен само в Алтимир, а мога да кажа в цяла Европа, защото нали сме уж вече европейци. Преди години аз съм бил малък, но помня, че той беше част от оркестър Младост или Огнени ритми, нещо такова, не помня точно. С хора, които са израсли в Алтимир и бяха направили нещо уникално. Имитираха и изпълняваха, всички знаете, че на нашето веселение те са свирили и той не е веселил всичките. Аплодисменти за това нещо. И другото, което е най-важното, и с това, което всички го знаем и го помним, ще го запомниме, това е номер едно имитатор на Мухарем Сърбезовски. Никой друг не може да го имитира Мухарем, както Чичо Бочето. Много се опитват, но докато той е жив и здрав, ако пожелавам още 30 години на 100 годишната се съберем пак, все така да продължава и да бъде един от нашите любимци и кумири, които със своята дейност и със своите постижения в живота можем само да черпиме пример от него и да бъдем като него. Пожелавам на внуците, които са ти доста, да станат още повече, зетовете да не стават повече. Така.
И най-важното, ти си, може би, милионер, даже не милиардер. Защото с 6 внуци, 3 мазета и 3 дъщери, И очаквам още зето. едно богатство, правнуци, по-богат човек от теб няма. Така, но за да постигне всичките тия работи, има един виновник тук, който не знам защо се крие. Не мога да оди. Да дойде до тебе сега, защото има изненада и за нея. Заповядай. Аплодисменти за Лелия Руми. Тази картина да я отвориш, да я скъсаш както искаш да отвори и да покажеш какво сме измислили и направили за теб. Мълчи. Бало, попаям го да го облепиш, как трябва така. Покажи го. Само да кажа как стана това нещо. Аз си му харем. Честит юбилей. И това, което искаме сега да ни зарадваш, колкото може, 2 минути, 20 секунди. Остана галя. Защо са ти коси по-големи, друже? Хайде, аз ще го дръжа така. Хайде! Нема момчето! Той ще му помага. Той ще помага, Галя ще всички, ама и ти. Хайде! Сутинко се повелеле, друже, дали тебе нещо у живота мочи. Гледам те свакog dana, ulica šeter sam, u srcu je dana, jer ja sam bio mlad. Gledam te svakog dana, ulica šeter sam, u srcu mi rana, jer ja sam bio mlad. Благодаря на всички. И сега от един малко по-голям
факултет. Обаче, не знам, ще си приличате. Кой е братовчет ли нещо родниращо? По очите ще ги познаете, да? Айде, ти по-малко говориш. Айде, елай там, ай ще седиш на пейката. Пожелавам на Бочето да изкараме още 10-12 години и да направим 80 годишен юбилей. Браво! Това пожелаваме не е случайно. Преди малко Ади не можа да каже за оркестъра, но ние наистина имахме оркестър, с който оркестър ходихме и по селата и тия момчета ни веселиха по нашите увеселения и бехме много доволни и радостни. За съжаление, има хора, които вече не са между нас, но ние никога няма да ги забравим. Един от тях е нацията на НАТО, братно, и така нататък, и така нататък. Боче, пожелавам ти в Кръвчет много здраве. Преди всичко. Знам, ние всички сме болни по нещо. Обаче, лека по лека, дано стигнем и нашите съпруги да честват и те такъв юбилей. И Катерина, и Руми, дано сме живи и здрави да направим всичко. От мен е един скромен подарък, който пише така: който пее, зло не мисли. А от другата страна Зоран, 70 годишен юбилей. Да си жив и здрав. Дали виждате момче младо? Ало, Зора ли беше? Виждаш, че може и без специално. Може да ги направим без специално. Това специално много ми е некрасиво. Врачетката Галя, като ще кажа, да знаят за какво става въпрос. Само преди по-малко от месец получавам на имейла си: моля Галя Борисова Младенова, защото по фамилия вече и по съпруг е така, да се яви на кастинг за Гласът на България. А за да получа този имейл, преди това я регистрирах без тя да знае. Защото с малка помощ от Зинка ми изпрати там 2-3 песни. Честно казано, нищо се не чуеше на тях, но хората, като са видели само, че тя може и са преценили, че може, я одобриха и трябваше да се яви. Преди малко тя ми разправя, че не се чувства добре как пее. Ти не се чувстваш добре, но всички телефони бяха включени и всички гледаха се едно за първ път пееш. Това не е критерий, нали? Айде сега обясни защо не се яви. Браво, Ади! Защото се не чувствам верно доволна от пеенето си. Не е нормално да се забравям текстовете на песните. Не знаеш да сметаш!
Yasa, yasa. Podemo, podemo, podemo. I srce bogato ima, ima și când smer.